Здравейте, драги приятели, аз съм Илиан Маринов от FlashGate. Днес искам да направя едно видео, в което да ви дам 3 идеи за инвестиции, за това къде да си вкарате парите по време на тази криза. Тази криза е създадена заради блокирането на всички бизнеси заради вируса. Също така, освен че сме изолирани и нямаме възможността да работим както по принцип работим, също така идва и икономическа криза, която вече е започнала, вече се личи изключително ясно на борсата, в акциите, криптовалути и така нататък. Какво да правите? Ако имате някакви спестени пари, какво да правите с тях? Искам само да ви кажа, че в миналата икономическа криза аз направих нещо против мнението на много мои близки. И то беше, имах малко пари и ги инвестирах в фотоапарат. Всички ми казаха, пази си парите, защото сме във време на криза и няма работа. Аз казвах, точно защото няма работа, аз искам да ги инвестирам в нещо, което ще ми отвори възможности да имам работа. Никой не го разбираше, само един приятел ме подкрепи. Може би единственият човек, който тогава познавах, имаше бизнес. Той продължава да има бизнес. Но той ми каза, да, направи го. Ако ви е интересно как протече горе-долу тази история, но сравнително съкратена и резюмирана, вредете едно око на видеото, което ви оставям тук горе, в което ви разказвам на практика как използвах миналата криза, за да стартирам в света на предприемачеството, на бизнеса, и мисля, че ще бъде полезно. Но, да се върнем към темата за днес. Къде да си инвестираме парите сега, ако имаме събрани пари? Какво да направим с тях? На първо място и най-лесното нещо, което е лесно за всички – образование. Инвестирайте в онлайн курсове, видеокурсове, подкасти, книги. Всичко, което може да ви изгради отвътре, така че да ви подготви, да ви оборудва с всичко необходимо вътрешно, за да развиете по-добре бизнеса си и да го съживите. Това е нещо, което кризата не може да ви отнеме, крадец не може да ви открадне, не може да се развали или да му хляса вътре във вас. Познанията са нещо изключително ценно. Това е причината, между другото, и тук ще си позволя да направя малко реклама. Аз работя върху, от известно време, върху аудиофайлове, които са подобни на тези видеа, но доста по-подробни и по-специфични, свързани с бизнес, които искам да продавам. И ще ги продавам в нашия уебсайт. Въпросът е, че ги свалим на половината на цената, на която мислихме да ги продаваме. Също така, безплатно ще направя видеа, които да помогнат за хората, които искат да образоват други хора. Но аудиофайловете, които искам да направя, са типичното нещо, което ви препоръчвам да купувате. Нещото аз го правя. Да, разбира се, много ще се радвам, ако можете да се купите от този продукт, защото вярвам, че е смислен. Тестваме го в момента и всички казват, че е супер. Но дори да не е от мен, дори да не е от нас, дори да не е от FlashGate, дори да не е на английски, в момента можете да инвестирате в образование, в това да натрупате познания, които да използвате в развитието на бизнеса си. Това е първия съвет, който ще ви дам, защото това в момента, както казах и в миналото видео, цените на всичко падат. Влезте онлайн и само вижте колко са паднали цените на абсолютно всичко, включително дигиталното съдържание, което са курсове. Използвайте тези ниски цени, за да инвестирате в този тип образование. Пак повтарям, всичко, което научите, всичко, което овладеете като способности и като познания, няма как кризата да ви го отнеме, няма как да му хляса вътре във вас или да му изтече срока на годност. То продължава да бъде годно. Така че инвестирайте в това. Продължавам със съветите, но в описанието ще ви оставя информация за това, което правим с аудиосъдържанието. Така че всеки, който се интересува от това, да може да получи информация. Окей? Позволявам се да правя тази реклама, защото аз наистина искам да продам това нещо. До сега никога не съм продавал нищо, най-вече защото се старая, ако продавам нещо, да бъде качествено, а не просто да продавам всичко, което мога, колкото да направя някакви пари. Така че, който се интересува от това, просто е хвърля едно око на описанието и ще получи допълнителна информация. Но, прекратявам тук тази тема. Отиваме към втория съвет. Къде друга е да инвестираме? В момента, който има минимален интерес или познания, свързани с криптовалути и акции, в момента всичко е надолу. В момента всичко е надолу, като цената при определени криптовалути, които, понеже аз се занимавам с това, инвестирам в криптовалути, в момента инвестирам в криптовалути, които за последния един месец, месец и половина са паднали, 5 пъти е паднала цената им надолу. 5 пъти е паднала цената им надолу.
В момента купувам. Всички в момента продават, защото се страхуват, че всичко ще изчезне. Но, както казва Уорен Бъфет, най-доброто нещо, което можеш да направиш, е обратното на това, което си мислиш, че е най-правилно в много случаи, защото всички си мислят, че в момента е най-правилно да не инвестират. Сега е момента да инвестират, за да може, когато се вдигнат цените, тогава да продават. Не да чакат да се качат цените и тогава да кажат, примерно, окей, цената скача, сега е момента да купя, защото явно това нещо ще продължи да се качва и то да рухне. Много приятели са загубили пари така. Най-добрият момент за инвестиция е, когато всичко е рухнало, когато няма никаква надежда и особено ако чуеш по новините, че борсата се срива, криптовалутите падат. Всичко това, когато го чуеш, разбирай, че това е перфектният момент да купуваш или съвсем малко след това. Не знам дали ви интересува да правя малко по-подробни видеа, свързани с криптовалутите. Ако да, напишете го в коментарите, защото аз заедно с няколко други приятели всъщност комуникираме постоянно, инвестираме, планираме, мислим кога, как е най-добре и мога да направя видеа, в които да помогна на тези от вас, които се интересуват от криптовалутите и търговията с криптовалути, но в момента е изключително добър пазар, най-вече защото всичко се срива. Обожавам, когато хората се страхуват от това нещо и затова продават. Защото когато продават, цената пада още повече и тогава аз влизам и купувам. Това е начинът, по който всички успели инвеститори съветват да се действа. Аз не съм успял инвеститор. Единственото, което мога да кажа е, че от началото на 2019 година до края на 2019 година аз стигнах до 500, малко над 500% печалба от инвестициите ми в криптовалути. Превърнати в пари, които си стоят в момента. Смисъл, не съм ги загубил заради този спад. Всъщност аз избегнах този спад, защото продадох преди да тръгне надолу всичко. И сега ще купя. Сега ще купя. Така че, това е което аз мога да ви посъветвам. И ако наистина ако имате интерес за това нещо, напишете ми в коментарите. Ако видя, че достатъчно хора наистина ги интересува това, ще направя видеа, в които да ви обясня как работи, как работят нещата или да отговоря на конкретни въпроси, свързани с криптовалутите. Но третия съвет, който мога да ви дам, на практика обобщава всички тези, които ви дарах, плюс още. Инвестирай в всичко, което не губи стойност с времето. Нека ви дам един прост пример. Имаме хляб, пакет боб и буркан мед. Какво е най-добре да си купиш? Ако си купиш хляба, колко време, защото са ниски цените в момента и решаваш да го продадеш след време на по-висока цена. Ако купиш един хляб сега, колко време ще издържи? Имайки предвид, че реално цените ще се повишат след половин, една, може и след две години. Окей? Хляба ще се развали след 3-4 дни. До седмица максимум дойде в хладилник, той ще му хляса. Пакет боб, страхотно. И ако има гризачи, или ако го натиснеш и се спука, пак губиш. Може би ще издържи повече от хляба, но все пак ще загубиш. Евентуално няма да издържи толкова време. Буркан мед обаче. Медът, когато е затворен, той си стои. И той не се разваля. Медът се захаросва. Но когато медът се захароса, той не е развален. Просто го разтапяш на водна баня и той си отново мед с всичките качества на меда. Това е просто една метафора, много прост пример, който ви давам за това в какво да инвестирате. Инвестирайте във всичко, което в момента е на ниска стойност, но не губи качествата си след време, така че да можете да го продадете на много по-висока стойност. Всичко, което ви хрумне, дори самия мед в момента е на изключително ниски цени. Сега, не знам доколко е добра идея да снапълните къщата с тиники или буркани мед, надявайки се след 3 години или 2 години да поскъпне цената и да започнете да ги продавате, тъй като печалбата няма да е толкова голяма, че се заслужава да вземете една стая, по-добре да дайте под найем и ще спечелите повече пари. Но въпрос е принципен. Неща, които не губят качествата си, дори стойността им в момента да е ниска. Ако се замислите какви са тези неща, ще откриете един куп, в които можете да инвестирате. Но най-лесните са първите две неща. Образование, самоизрастване, криптовалути и акции. Защото при тях, особено при криптовалутите и акциите, е най-изразен спада в момента и ще бъде най-изразен момента на възраждане. Така че,
не ми се доверяйте на мен. Проучете дали това, което ви казваме, е логично, вярно и правилно. И най-добрият начин да го направите е да намерите най-добрите хора, които могат да дадат съвети онлайн, свързани с това. Оттам аз черпя много информация. Оттам съм се научил много от тези неща. Така че проверете думите ми. Но в същото време, ако мислите, че това видео може да бъде полезно на някой ваш приятел, просто го споделете с него и не забравяйте, ако имате интерес за аудиосъдържанието, което подготвям, просто прочетете описанието на това видео и ако имате интерес за криптовалутите, да създам някакво съдържание, да ви обясня кое как работи, просто ми дайте някакъв знак, кой на каква фаза и какви познания има, за да знам какъв тип видео да направя. И ако няма интерес, просто няма да направя нищо. Ще продължа с други теми, които вярвам, че също ще бъдат интересни. Окей? Аз съм Илия Маринов. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео. А до тогава хвърлете едно око на тези две видеа, които са тук, защото са свързани по тема с това, което гледате в момента. Ако сте стигнали от тук, със сигурност тези двете ще ви харесат. Окей? Съвсем скоро ще се видим в следващото видео, приятели, и до нови срещи. Чао!